Здравейте хора, аз съм Марти и днес ще снимаме видео на Clash of Clans, втори епизод. Ще атакнем някой и нека да видим кой ще е той. Този е лесна плячка, виждам, че има две коли, но да, много е лесна. Защото тук мога да му... Добре, чикантите. Тук му поставям такива. И те ще се оправят. Сега само гледаме какво става с целият дед матч. Кой ще умре? По-скоро той ще умре, няма да съм аз, защото вие виждате, че аз му пуснах колко много забравихме името. Гиганти и балони. Просто той няма никакъв шанс. Просто единствено балоните може да умре само един балон, защото даже и един може да не умре. Да, той един умря. Демек, не знам си колко балона пуснах, но просто този отия. GG. Хора, както видяхте в началото на епизода, или не сте видяли, но ще ви покажа, че си апдейтвам Таунхауса на 5 левел. Опа, щупихме му това. Колибите. Сега му чупим хън. Това беше едно нещо, спокойно. Падна ми дистанционното. В момента му труша Таунхауса. Разкъпи му го. Просто на 100% ще е минато, ако няма някъде фъглите такива. Защото някои си правят трикове фъглите да слагат такива хъбовете. И да, 100% са гигантите ще ходят тук, тия ще ходят там. Да. Те ще щупат голда. Те ще щупат хъба. Просто аменодориме, казвам на този пич. Просто той е такъв нуб. И ще направя някакво път, че... Ама аз съм умен и 100% имал капан на пътя му. И аз се сетих, че може да има капан. Чайте в момента да си направим една армийка. Тук да си направим малко гиганти. Опс, това не трябваше да се случва. Всичко така. И хора, да, надявам се да ви е харесало това видео. Както виждате, апдейтва ми се Таунхауса. И да, хора, надявам се това видео да ви е харесало. Лайквайте, коментирайте, абонирайте се за мен и довиждане.